Ще построя кулите. Ще започна, като сипя съвсем малко зехтин на дъното. Така ястието няма да залепне за дъното. Остава да го подредя. Сложете малко моцарела, томати и парче базилик. Парче имам предвид листа. След това сложете малко баклажан нагоре. Базилик, малко моцарела, томат и още едно листо. Ще завърша кулата с баклажана. И ще се погрижа нещо да не пада после, защото кулите не трябва да се разпадат. Ще сложа един шишват. После ще го направя отново. Сложете малко базилик. Накрая сложете един шиш и го оставете за приблизително около 5 минути във фурна. След това ще направи вкусния домата и хляб. За него съм приготвила селски хляб. Във всеки случай предпочитам да купувам ненарязан хляб. Най-вече защото остава пресен по-дълго. Ако купите нарязан хляб, между филиите ще има повече въздух и ще изсъхне по-бързо. Направете като мен. Затова винаги прекарвате питайте за цял хляб. Сипете зехтин в тигана, за да се загрее добре. Ще разполовя доматите и скоро ще намажа хляба с тях. Остана ми малко баклажан. С баклажана ще приготвя вкусно капрезе с останалата моцарела и домати. Сега ще сложим хляба в тигана. Да видим какво се случва тук. Овкусени са добре, затова скоро ще ги изготвя, но първо ще приготвя капрезето. Не искам да хвърлям нищо от кухнята. Остана много, защото топчетата моцарела бяха големи.